Здравейте! В настоящото видео ще ви запозная с основните функционалности на Sugar CRM, в частност управлението на организации, контакти и дейности. Sugar CRM е веб-базирано приложение за управлението на взаимоотношения с клиенти. Той е преведен на над 70 езика. Благодарение на своите технически преимущества, преминаването от един език на друг става лесно посредством бутона опции. Както виждате, освен български, върният Sugar CRM може да бъде и на английски език. Нека сега влезем в Sugar CRM. Sugar CRM позволява на потребителите си да моделират началната страница спрямо изискванията си. Бърз достъп от началната страница има към обаждания, моите контакти, моите организации. Добавянето на нов раздел за бърз достъп се извършва чрез бутона добавяне на раздели. Избирайки го, се получава прозорец, в който вие може да изберете кой раздел желаете да ви бъде на началната страница. Избираме моите срещи. Както виждате, моите срещи се появиха на началната страница. Sugar CRM позволява лесната подредба на разделите. Нека разгледаме необходимата за планиране на обаждане информация. За тази цел в панела отляво избирам планиране на обаждане. Като задължителни полета в отворилия се модул са относно, начална дата и час, статус, продължителност. Относно, това представлява името на самото обаждане или неговата цел. Свързано с дава възможност да бъде избран обект от Sugar CRM, към който да бъде отнесено обаждането. Чрез полето начална дата и час се въвежда планираното обаждане в календара на Sugar CRM. Така всеки интересуващ се от информация за дадения потребител по отношение на дейности може да разбере кога и в колко часа има планирано обаждане. Полето отговорник позволява на потребителите в Sugar CRM да планират обаждания за други потребители от Sugar CRM. Разбира се, ако имат съответните права. Сега нека се върнем обратно към началната страница на Sugar CRM. И нека да разгледаме едно създадено обаждане. За тази цел от моите обаждания избирам обаждане насочване на среща. Както се вижда, обаждането съдържа цялата информация, която е необходима. Под самото обаждане е посочено контакта, към който е насочено обаждането. Контактът е Мария Илиева. Влизаме в този контакт. Информацията, която се съхранява в контакта, може да бъде различна в зависимост от изискванията на различните организации. Така, например, в случая за контакта Мария Илиева е посочена организация, мобилен номер, длъжност, отдел, основен адрес. Под самия контакт са посочени различните дейности и история, свързана с него. В история е посочена електронната кореспонденция, която е водена с нея. В случая е изпратена брошура и виждаме кога е изпратена, на кой имейл. Чрез бързият бутон от разгледани записи директно влизаме отново в контакта. Виждаме, че госпожа Мария Илиева е към организация Никели. Избирайки тази организация, влизаме в записа на организация Никели, Sugar CRM. Това е като част от функционалността на взаимосвързаността на модулите. Sugar CRM е интегриран с Google Maps, при което можем да видим директно адреса, както би го показал Google Maps.
Нека сега се върнем към основното меню на Sugar CRM. Както се вижда, то представлява модулите, които съдържат в Sugar CRM, а именно справки, анализи, други документи, управление на проекти, продажби, маркетинг, дейности, контакти, моят CRM. Влизаме в маркетинг и по-точно в кампании, където са посочени реализираните от Creasoft кампании. Избирайки дейности и календар, отиваме в календара, който Sugar CRM поддържа и насрочване на среща. Отваря се прозорца, в който се посочва как се създава среща и се въвежда в календара на Sugar CRM. Относно се описва името на срещата и нейната цел. Свързано с, може да изберем организацията, към която е насочена срещата. Избираме организация Никели. Последвано от попълване на началната дата на срещата, която планираме да бъде 23 септември. Посочваме времето необходимо за път. Това са незадължителни полета, времето за път и продължителността, тъй че не винаги е необходимо да се попълват. И както е характерно за цялостното изграждане на Sugar CRM, всички полета в този модул могат да бъдат част тях да бъдат премахвани или да бъдат добавени други и те да бъдат с различна тежест, съответно задължителни или незадължителни. Давайки съхрани, ние запазваме срещата и тя вече е въведена в календара. Вижда се, че от среща също може да се посочи къде ще бъде. Среща да се види на Google Maps, адреса и местоположението. Отивайки обратно в контакти и организации, можем да видим колко лесно е търсенето на организация с Sugar CRM. Връщайки се обратно в моят CRM, виждаме, че настоящата среща е въведена. Представя на Sugar CRM, продължителност час и 15 минути, дата 23 септември. Обслужват на клиента и изпълнението на заложения в договор проект се организира посредством модул управление на проекти. Както се вижда, в модула се съхранява информация по отношение на проекта, отчетите по задачите, проблеми, които са възникнали, казуси. Разбира се, модул може да бъде организиран по различен начин, в зависимост от дадената организация, какви са нейните характерните особености при изпълнението на нейните договорни условия с клиента. Благодаря ви за вниманието и чакаме вашите въпроси на посочените координати.